Днес реших да направя едни така, помежду другото, бързи миди с бяло вино, лимон и чесън. Така че да се залавяме за работа. Започвам с 2 до 3 шайби лимон, които добавям директно при предварително почистените миди. Днес използвам около 2 кг, но същата рецепта може спокойно да се направи и с по-малко количество. Лимонът придава лека свежест и чудесно допълва вкусът на морските дарове. Следва малко пресен дивесил. Той има наситен аромат и се съчетава отлично с мидите, като добавя още един свеж билков акцент към ястието. Добавям и 2 скибитки чесън, не ги режа наситно, а само леко ги минавам под ножа. Така освобождават аромата си, без да се разпадат напълно по време на готвенето. И сега идва една от най-важните съставки – хубавото бяло вино. Именно то придава на мидите онзи характерен аромат, който ги прави толкова вкусни. Добавям малко сол, но внимавайте да не прекалите, защото мидите сами по себе си отделят леко солен вкус. Следва малко черен пипер за аромат и малко мазнина. Може да използвате зехтин, краве масло или обикновено олио. Аз в този случай избирам малко олио, което ще помогне всички аромати да се смесят добре. Сега разбърквам на умерен огън, поставям капака и проверявам през няколко минути дали всичките миди са се отворили. Това е знак, че са готови за сервиране. Ако съдържанието, което правя, ви допада и ви харесва, просто се абонирайте за канала и харесайте видеята. Чао и до следващия път!